Здравейте и от мен, уважаеми колеги, и за поредна вечер, за поредна среща продължава нашият маратон, организиран от КЛЕД България за среща и дискусии с авторите на учебниците за гимназиален етап. За мен е удоволствие тази вечер да поговорим за родният език и обучението по български език, специално с гост лектора ни, доцента Димка Димитрова. За нея мога да кажа с така много приповдигнато чувство, че е наш дългогодишен автор. Тя работи с екипите на марката Anubis и е един от авторите, които работят върху учебниците и учебните помагала от прогимназиален и гимназиален етап, но тя ще се представи, ако нещо съм пропуснала. Доцент Димитрова или Димка, както я наричам и както мнозина от вас, уважаеми колеги, я познават. Тя, освен че е преподавател във Великотърновския университет, с огромна отговорност и грижа за допълнителната квалификация на учителите по български език и за това и нейната популярност. И аз се надявам, че днес мнозина от вас ще разпознаят в нейно лице и свой преподавател или колега, който ги обучава в една или друга квалификационна обучителна програма. Доцент Димитрова, официално, иначе Димка, добре дошла, за да поговорим за обучението по български език, гимназиален етап с учебните комплекти на марката Anubis. Заповядай. Благодаря. Здравейте, колеги. Радвам се и ви благодаря за това, че сте оценили нашите усилия като екип. И разбира се, изпитвам известно притеснение от тази отговорност да ви представя това, което сме сътворили с надеждата, че ще ви служи в вашата конкретна работа. Няколко думи в началото. За мен избора на учебник е нещо много важно. То е важно както за учениците, които, знаете, трябва да имат възможност да ползват учебника, да разбират това, което четат в учебника. Учебника да им дава пространство, възможности да отработват наученото, да развиват различни компетентности. Но от друга страна съм убедена, че учебника трябва да е полезен и за учителя, в смисъл да улеснява неговата работа. Затова и когато работихме върху учебниците и сега, когато се налага да ги преработваме или да променяме с оглед на промените в учебните програми, винаги сме изхождали от тази идея. Учебника да дава много възможности, много материали за самия учител и да улеснява максимално неговата подготовка за съответния урок. И тъй като вие знаете, че има промени в учебните програми, за това в началото ще поговорим малко какво е променено в първи и втори гимназиален етап. Слава Богу, според мен промените по български не са много, но все пак нека да коментираме тези, които са по-съществени. Има някои, аз ги смятам за козметични промени в програмите, например, вместо съпоставя, сравнява, което е все същото. Но кои са по-значимите промени и какво предполагат те? Промените всъщност са в 8-ми и в 9-ти клас. 10-ти, 11-ти и 12-ти клас няма никакви промени на този етап поне. В 8-ми клас, виждате, аз съм ви предложила или показала промените в таблицата. Първата е свързана с темата за фразеологични словосъчетания. Ако досега се очакваше в един от резултатите, очакваните резултати, да разпознават различни видове фразеологизми, сега очакванията са стеснени, в смисъл само да различават по произход. Маркирала съм, нали, в цветно това, което е промяната. Така, това в посока на улесняване ли е направено, как смяташ? Да, в посока на улеснение. Посока на улесняване, защото ще ги различават само по происход, не по други показатели, по които те могат да бъдат разглеждани.
При темата залог на глагола, промяната е по-скоро свързана с прецизиране на един от очакваните резултати и според мен така се е получило по-добре, защото в досегашните програми, виждате, прилага уместно специфичната функция на залога в речевата практика. Реално това, което сега е формулирано като очакван резултат, е по-точното, по-прецизното, тъй като по-специфична е употребата на формите за страдателен залог и там има известна промяна в гледната точка на говорещия. И малко по-късно пак ще споменем залога и ще кажа повече неща за него. Може би най-съществената промяна в 8-ми клас е свързана с тема 9. Тук вече промяната не е в очакваните резултати, а в самата формулировка на темата, но тази промяна предполага друг поглед към учебното съдържание. До сега темата беше видове подчинени изречения, което предполага акцента на работа, фокуса да е върху различните видове подчинени изречения и тяхното разпознаване. Сега вече темата е пунктуация на сложно съставно и на сложно смесено изречение. Виждате как акцента, фокуса се насочва към пунктуацията на видовете сложни изречения, а не толкова към различните видове подчинени изречения. С други думи, предполага се, че работейки по тази тема, ще отработвате с учениците или ще насочите повече тяхното внимание върху пунктуационните правила, а не толкова върху разпознаването на различните видове подчинени изречения. И това сякаш е по-разумно като да, подход. Много по-практически ориентирано и по-полезно бих казала за учениците. Още повече пунктуационните правила, някои от тях са общи, т.е. важат за всички видове подчинени изречения. Така, в 9-ти клас. Едната промяна е в третата тема, официално делови стил. Тук, когато говоря за номера на съответната тема, това е според учебната програма, обобщената тема. Отпаднал е този очакван резултат, сравнява и анализира проблеми в текстове от официално деловия стил. Мисля, че това е обяснимо, защото няма толкова какво да се сравнява или анализира. Знаете, официално деловите текстове са изключително точни, еднозначни и не допускат кой знае какво тълкуване. По отношение на тема 5, активна и пасивна лексика парономи, така е формулирана в учебната програма, промяната е в един от очакваните резултати, т.е. добавя се, че ученика трябва да разпознава архаизми, което означава, че се въвежда още едно ново понятие – архаизми. В досегашните програми, в новите понятия, най-дясната колона, присъстват историзми, неологизми, вулгаризми и ефемизми. Сега към тях се добавят и архаизмите. Тоест, пак не е, според мен, някаква много значима или много натоварваща промяна. По-същественото е в една от темите, които са във втората таблица от учебните програми. Знаете, там са темите за комуникативни компетентности. Какво се случва там? Досегашната тема делово писмо отпада, а на нейно място се въвежда темата създаване на есе по морален проблем. И съответно, нали, са променени и очакваните резултати. Тази промяна е съществена дотолкова, доколкото виждате една коренно различна тема. И тук още нещо искам да кажем, понеже и в програмата за 8-ми клас има работа по есе по морален проблем. В следващия слайд съм ви подготвила. Исках само да попитам, прощавай. Само един въпрос на предходния слайд. Може би аз като не специалист в вашата област, но ми стана любопитно за есето по морален проблем. Аз го погледнах от съвсем различна гледна точка. Има ли ясни критерии кога проблемът е морален, когато ще пишем върху него есе?
Не толкова, бих казала. И когато правихме учебниците. Сега, реално и в гимназия, защото пък там е отговор на житейски въпрос, на научен въпрос, на нравствен въпрос, при първи гимназиален етап е все по-различни видове проблеми. Тук по-важна е идеята, защо е направено това разделяне според вида на проблема, за да се даде възможност на учениците поетапно да отработват този речев жанр. А не, че модела на есето, той е вид Е същия. аргументативен текст. Да. Просто ми стана Но това дава интересно. възможност постъпателно във всеки клас да се работи върху същия жанр, просто проблема, който се разглежда, има различен характер. Но в някои ситуации е много трудно да се каже, например, един проблем, дали е от тази група или от другата. Аз мисля, че това не е най-важно. На следващия слайд, ето ви, наглед, двете теми изглеждат еднакви в 8-ми и тази новата в 9-ти клас, но тук съм ви извела пак в цветно кои са разликите и това пак показва, че се очаква да е различен акцента. Виждате, в 8-ми клас работата е насочена най-вече към задължителните елементи в структурата, тези аргументи, докато в 9-ти клас вече разговора се насочва към някои елементи, които не са задължителни, но може да присъстват. И виждате това както въвеждащата част, така контратеза и контрааргументи. И по-нататък, то е ясно, мисля, цветното в 8-ми клас да формулират теза, в 9-ти клас да тренират формулиране на антитеза и съответно подбиране на контрааргументи при някаква налична теза. Иначе в долната част на таблицата, това, което се вижда като очаквани резултати, виждате, че няма разлика и то е нормално, нали? И в единия и в другия случай трябва да се спазват езиковите правила и учениците да умеят да оценяват идеи, тези и така нататък. Тоест, тази тема за есе по морален проблем в 8 и 9 клас би трябвало да има различна насоченост, да отработва различни моменти от процеса на създаване на есе по морален проблем. Така, и всъщност това са най-значимите, според мен, промени в учебните програми. Казах, в 10, 11 и 12 клас няма за сега поне никакви промени. И да представя на вашето внимание и самите учебници, чрез техните корици. Ето това са учебниците на Анубис за първи прогимназиален етап, 8, 9 и 10 клас. И учебниците за 11 и 12 клас. Малко ще поговорим повече за някои акценти в учебниците. Надявам се, всъщност това е моята идея, да споделя с вас каква е нашата концепция, какво сме заложили в структурата, в съдържанието на учебниците. И ако това, разбира се, ви е полезно, да изберете и да работите с тези учебници. Към някои особености на учебниците. Всъщност, ние се опитахме или искахме, надявам се да сме успели поне отчасти, искахме да направим едни модерни учебници, подходящи за съвременните ученици, при това подходящи както в съдържателен план, така и като оформление. Разбира се, в основата на учебниците е една концепция на авторския екип. Тук съм отбелязвала, че тази концепция е обща за първи и втори гимназиален етап, но реално това е обща концепция, която се отнася за всичките ни учебници от 5 до 12 клас. И за нас това е много важно, защото по този начин, когато има обща концепция, това позволява да се
постигне последователност в обучението, да може да се осъществява приемственост и да се даде перспективност на учениците. Освен това, от опит знам, че когато учениците свикнат да работят с един учебник, след това им е много по-лесно в следващия клас с същия учебник, който има същата концепция, да се ориентират в него и да го използват пълноценно. Разбира се, че учебниците са съобразени винаги, още от началото, когато започнахме да правим учебниците, сме били много стриктни и сме спазвали учебните програми, защото аз съм убедена, че ролята на учебните програми е да осигурят равнопоставеност на всички ученици, които се обучават, независимо от това в кое училище или в кой край на държавата са. На следващо място сме се съобразявали и с интересите на учениците, с техните потребности. И комуникативни, и емоционални, и учебни. Сега, ясно е, вие знаете, че когато се прави един учебник, едно учебно помагало, то се прави за, как да кажем, за типичен ученик на своя възраст. Да му казва, така както предполагаме, че има интерес към определени теми или има определен комуникативен опит, натрупани езикови познания. Няма как учебниците и помагалата да са съобразени с всеки един ученик конкретен или с работа на конкретен учител. Просто няма как да случи. И аз съм убедена и винаги го казвам и на студентите, че точно в тази роля на учителя да адаптира, да съобрази учебното съдържание със своите ученици, със своите конкретни ученици, в тази му роля никой не може да го замести и никой не може да свърши тази работа, освен него. За това пък ценното на вашите учебници... По-скоро важно да... Казвам, за това пък ценното на вашите учебници, доколкото познавам целият екип, който работи наистина и в двете степени, и прогимназия, и гимназия, е това, че се откроява и една определена линия, а именно да се дават идеи и възможности точно за тази интерпретация от страна на учителя. А мисля, че това е също много ценно да го подчертаем на колегите, да усещат този нюанс в учебниците, точно идейната страна за адаптация. То, че има адаптация, има. Но това, че имаш идея да адаптираш, е също важно. Да, аз също благодаря, нали, за това, което казваш, защото и след малко ще стане ясно, някои от текстовете, ако щете, някои от изображенията дават възможност за отваряне на дискусии по определени теми или за решаване на някакви казуси. Тоест, учителя има известна свобода да интерпретира или да използва по някакъв начин това, което ние му предлагаме. И другото, което беше важно за нас, и мисля, че това отличава нашите учебници от всички останали учебници, предложените материали, текстове, задачи, които са формулирани, да дават възможност във всеки един урок да се развиват различните компетентности, различните съставки на комуникативната компетентност. И езиковата, и онези компетентности, които са директно свързани с акта на общуване. Познавам достатъчно добре учебниците, които в момента са актуални, и в много от тях работата с текста, например рецепция или възприемане на текста и нареченото четене с разбиране, основно се фокусира само в темите, които са свързани с текста и с общуването. Ние се опитахме и успяхме да прокараме тази работа с текста във всяка една урочна статия, независимо на каква тема е, дори и когато е на чисто езикова тема. Но това ще стане видно и малко по-нататък. Каква е структурата на учебниците? Това, което си мисля, че е
полезно за учителите. Освен, че всички учебници са снабдени с такъв апарат за ориентиране, който улеснява и учениците. Тук по-скоро съм го показала, за да подскажа, че ние всъщност сме разработили урочни статии за всички видове уроци. Виждате и за нови знания, и за упражнения, и за преговори обобщени. С други думи, ето, виждате темата за употреба на фразеологичните словосъчетания. В ляво това, което е с лилавичкото горе, 28 номер, е урока за нови знания, а другата урочна статия, която виждате, е урока за упражнение на същата тема. Мисля, че това е голямо улеснение за учителите, защото ако нямат достатъчно време за да подготвят урока, знаем колко е динамично и натоварено ежедневието на един учител, те спокойно могат да се доверят на това, което им предлагаме. Освен това, това разработване на урочни статии за различните видове уроци ни дава възможност да включим повече текстове, повече упражнения. Ето ви тук имате 8 упражнения в първата урочна статия, в другата имате 9 за урока за упражнения. И като добавим към това наличните упражнения в електронните ресурси, за които ще стане после дума в помагалата, би могъл учителя да се построи урока или да проведе часа с всичко това, което му е налично, т.е. много може да спести малко време от това да търси допълнителни упражнения и да подбира най-подходящите от тях. Между другото, имат доста интересно звучене като, така, като концепция цветова, като излъчване. Поне колегите, които не са виждали страниците на тези учебници с този авторски екип и марка, наистина, може би така ще ги впечатли. Много ярко се вижда карето с текста, карето с задачите, карето с тези въпроси, свързани с четене, с разбиране. Дори ето и аз като лаик във вашата област точно, нали, много бързо, чисто методически се ориентирам, което наистина е добър знак и характерна черта. Ето ви още един пример. Тук пък с начален и годишен преговор. Виждате, първата тема е самия преговор, т.е. текстове и задачи за преговор, а втората, аз тук съм дала само по една страничка, иначе те са на цели разтвори. Да. Втората част, следващата тема е реално подготовката за съответната контролна работа за входно или за изходно равнище. Значи се мисля, че пак опитвали сме се да ги направим тези подготовки по форматите или да приличат малко на форматите за съответното външно оценяване, за да могат учениците да тренират своите умения. Няколко думи за темите, тъй като в нашия екип имаме известно разделение, в смисъл един човек от екипа беше водещия за прогимназиален етап. На мен ми се падна да съм водещия в екипа, който отговаря за първи и втори гимназиален етап. И в този смисъл аз трябваше да подготвя разбивките на обобщените теми, които са в учебните програми и да преценя колко, какви урочни статии ще се направят, колко за нови знания, за упражнения, за обобщение, преговори и така нататък. Това, което си позволих да направя във всички класове, тук показвам само един пример от 10-ти клас, е да увелича темите, които са свързани с книжовно-езиковите норми. Защото за съжаление, ние все още нямаме прокарана единна система в обучението в средното училище за усвояване на езиковите норми. Някои от нормите или отделни части от тях, отделни правила остават в някой клас и по-нататък някак си, ако учителя се сети, ако има време, може и да поработи. Ако не, те просто минават. И ще видите и по-нататък ще ви покажа конкретни примери и в учебниците, и в помагалата. Например, тук ето ви в 10-ти клас, доколкото може да се види, нали, от съдържанието на учебника, вижте, че
са отделени употреба на главни и на малки букви. Ето ви едно правило, което като цяло остава някъде само в начален етап. А всъщност с нарастването на потребностите на учениците, с разширяването на комуникативните ситуации, в които те попадат, се появява нуждата да знаят още случаи, още части от правилото за главни и малки букви. И с това тук е включено. Иначе вие знаете в програмата, например, пише само правописна норма или граматична норма. Но аз се позволих вътрешно да разбия тази обобщена тема на отделни частни теми. Ето ви слято писане на думи на изменяеми части, отделна тема слято, полуслято и разделно писане на неизменяемите части на речта. Всички знаем колко е трудно това правило, колко е неустановено и се променя, нали, с оглед на процесите, които текат в езика. По същия начин граматична норма е разделена на няколко теми. Всъщност това разделяне на теми дава възможност и на вас, и на учениците да отработват съответните правила. Тук ми се иска да кажа нещо важно. Обикновено казваме по-български, че ако има някакви нови неща, те са до 9-ти клас. 10-ти, 11-ти и 12-ти клас само се работи върху нормите и това, което вече е казвано. Това отчасти е така. И до някъде е причина някои от колегите да се пооткадват някои от часовете по български, за да наваксат по литература, защото там пък програмите са леко претоварени, меко казано. Но, колеги, хубаво е да не занемаряваме дейността, свързана с нормите, защото спецификата в тази работа е, че ученика първо трябва да знае правилото, а след това започва един много дълъг, продължителен процес на отработване на това правило, така че по възможност да се стигне до автоматизъм. И всъщност това е най-сложното при работа върху книжовно-езиковите норми. С други думи, ви знаете, това е един от законите и на запаметяването, за да бъде едно нещо запаметено трайно и да можем лесно да го извеждаме от паметта си, когато ни дотрябва, то трябва периодично през определени интервали от време да се повтаря. С други думи, ако в 6-ти клас сме работили променливо я и учениците са го научили много добре, това не означава, че до 12-ти клас те ще помнят и ще се справят добре с това правило. Трябва периодично при всяка възможност да се включват задачи, в които да се тренира отново това правило. А знаеш ли какво бихте попитала тук, така, слушайки те много, много внимателно, наистина, така, възникна в въпроса как се справя изкуственият интелект с езиковите норми? Давам ти една интересна идея за бъдещ размисъл върху това. Той въпроса никак не е случайен и колегите специалисти могат и да споделят, разбира се, в чата своето мнение, но изведнъж наистина върху това, което ти много, между другото, конструктивно и обосновано прозвуча твоята така анонс за работата върху езиковите норми през цялото обучение по български език, поне така аз го осмислих. Наистина възникна въпроса как ли се справя този нов феномен, какъвто е изкуственият интелект точно в тази посока. Може би ще видим или ще проучваме те първа. Не се справя, казва една колега в чат. Да, да. Да. Хубаво е. Може да се съчинява работи. Да. Другия проблем или другото нещо, което затруднява работата с нормите, е тази изключително, нека да го кажа, замърсена езикова среда, която точно заобикаля учениците. Аз съм виждала на телевизионния екран, че го пишат с главна буква и други такива.
Става въпрос за това, че така в дигиталните текстове все по-често се появяват само малки букви, да не стърчат големите, чувам някои така, изказват мнение. Това можем ли да го наречем така лоша, как го казват, замърсена среда по отношение на езиковите норми? Ами разбира се, че е така. Както използване на кратко вместо и с ударение, слава Богу, вече модерните клавиатури дават възможност да има голяма разлика между и кратко и с ударение. Както има Разбира се. много голяма разлика между малкото тире, дефиса и голямото тире. Едното е свързано с полуслято писане, т.е. с неща от морфологията, а другото е свързано с пунктуацията, Да. защото така нареченото голямо тире е пунктуационен знак. И е хубаво, Добре. Аз и на студентите много често да им правя забележки за такъв тип грешки. Но да продължаваме нататък, Да. за да покажем още неща. Рубриките. Преди малко ти отбеляза за това различните цветни подложки. Нали, тук идеята е да се ориентира по-лесно ученик. Аз това казах, че когато те свикнат да работят с един учебник, всяка следваща година много бързо намират това, което им трябва. Няколко неща за рубриките съвсем кратичко, защото колегите могат, но така доколкото чувам от колегите, които споделят, които работят с нашите учебници, много харесват рубриката «Припомням си». И това е съвсем логично, защото вече в гимназиален етап много от нещата са изучени. Само че много често са и позабравени. И всъщност тази рубрика има задача да припомни на ученика най-същественото от това, което знае, да го накара да го изведе от паметта си и да го използва при работата по новата тема. Рубриката «Ново» и рубриката «Накратко» са в урочните статии, които са за уроците за нови знания. Логично е, в ново е събрано или е представено новото учебно съдържание, а накратко е рубрика, която има задача да резюмира, възможно най-кратко, основното от съответната тема. Рубриките «Мога» и «Мога още» са в урочните статии, свързани с уроците за упражнения, и те показват, че идеята там е степенуване по трудност на задачите. В много още са по-трудни задачи или пък са допълнителни задачи за тези, които са се справили по-бързо. Мисля, че са много полезни рубриките, поне това показва опита още от 5-ти клас и нагоре. Те са се запазили, запазили сме ги тези рубрики, езиково правило и алгоритъм. Всички колеги знаят, че особено за нормите са много полезни алгоритмите, защото те подреждат действията на ученика и му помагат по-бързо да се научи да прилага правилото и улесняват автоматизирането на съответното правило. Това, което го няма в учебниците за по-малките ученици, и то е обяснимо, е работата по проект. Тоест, тази рубрика се появява в учебниците за първи и втори гимназиален етап. Мисля, че тук имаме добри попадения като идеи, които могат и да се доразвият, могат да се доразширят, или ето тук учителите също могат да допълнят или да променят, или да вземат само модела и да насочат дейността в друга посока. Колкото до рубриката речник, тя си е присъстваща от традиционно, да. И улеснява ученика, когато трябва да възприеме информацията от някакъв текст, има думи, които предполагаме, че той не познава тяхното значение или не ги е срещал, и тази рубрика го улеснява да влезе в текста. А къде е мястото на творчеството, на креативността? Така, като гледам потенциала на рубриките. Има в самите задачи. Обикновено в «Мога още» и в работа по проект понякога има няколко задачи и те могат да избират учениците върху какво да работят.
Добре, за да насочим колегите, поне тези, които не познават учебниците, нали? Тези, които познават, със сигурност биха могли да отговорят и да ми отговорят. Тук, докато ти се приготви за твоето експозе, да обърна внимание само на новостите, освен това, което в съдържателен аспект вече беше коментирано, че в графично отношение това, което сега ще промени статуса на учебника, именно той ще стане предоставен от държавата, той ще има 3-годишен живот, оборот от ученик на ученик, както е в прогимназия и в начален етап. Виждате в страниците горе ляво и горе дясно моливчето, което е зачертано, така че това е един от атрибутите, нали, който е променен и по това ще се ориентирате доколко така имате вече в ръцете си и нов учебник, т.е. от новите учебници с промените. Този знак, който забранява писането, за разлика от досега. Защото вече ще се ползват 3 години. 3 години. Да. Сега няколко неща, свързани с конкретните урочни статии, какво има заложено в тях и как въобще са построените. Винаги, когато правим или сме създавали тези урочни статии, ние сме мислили като учители. Тоест, ако аз правя урок върху пунктуационна норма, как бих подходила, откъде тръгвам, през какви разсъждения или езиков материал минавам и до какви обобщения довеждам учениците. Тук още нещо искам да покажа, как текста, който е в началото, това е отличителен белег на нашите урочни статии и след малко пак ще го коментирам, че винаги в началото има поне един текст, понякога и повече. Но този текст има двойна функция. Той от една страна служи за развиване на рецептивните умения, т.е. на уменията за четене с разбиране, а от друга страна текстът е с езиковедско съдържание. Т.е. той синтезира някаква информация, която е свързана с пунктуационните знаци. Самата урочна статия е изградена в някаква смислова последователност. Тоест, ако вие не сте имали време да подготвите урока или не сте имали достатъчно време за да подготвите урока, можете съвсем спокойно да ни се доверите и да вървите по последователността, която ви предлагаме в урочната статия. Ето тук, например, и текста, и първите въпроси трябва да покажат на ученика, че пунктуационните знаци служат за разделяне. Нали, много често учениците казват, са свързани изреченията с запетая. Пунктуацията е за разделяне, тя не свързва. Да осмислят това, че пунктуационният знак разделя, сегментира текста или изречението на отделни части, и от друга страна, всеки пунктуационният знак си има сила на разделяне. Някои по-силно разделят, други по-слабо. И след това вече преминават през различни упражнения, свързваме пунктуацията с вида на изреченията по цел на общуване, имат варианти да тренират, виждате на дясната страница, как биха изговорили, как биха звучали интонационно изреченията според пунктуационните знаци, които има в тях. Опитвали сме да даваме примери, които първо от една страна са прецизни езиковецки, затова, нали, и в екипа ни има специалист езиковед, а от друга страна да са примери, които са интересни за конкретните ученици на тази възраст. И тук виждате вече в самия разтвор как са разположени отделните рубрики. Това, което казах и преди малко, текст или текстове в началото. Тук съм ви избрала два примера. В единия случай има два текста, в другия виждате, това е въвеждащото към изучаване на стиловете в 8 клас. Има 5 текста. Всъщност най-трудното в цялата ни работа беше първо да изберем подходящи текстове и второ да се опитаме да намерим кратки текстове, които да илюстрират достатъчно добре онова, което трябва учениците да изучават, защото разполагахме, особено до 10 клас, се опитахме
наистина всяка тема да е разположена на един разтвор. Вече нагоре в 11 и 12 клас не можахме да се вместваме, защото там и темите са по-обемни, учениците са по-големи, в този смисъл може да си позволим и малко повече теоретичен материал. Нови неща учат, които са свързани с теория на комуникацията, с прагматиката, т.е. такива по-непознати за тях теми. Та там вече не са на разтвор. Но тук най-голямото предизвикателство беше хем да са хубави текстовете, хем да са сравнително кратки. Смея да кажа, че нали, от това, което чувам от, и виждам, когато гледам уроци, и от това, което чувам от колегите, че учениците харесват текстовете в нашите учебници и че сравнително добре сме се справили, тъй като предлагаме много разнообразни текстове, както от различни сфери на общуване, така има много текстове, които са от съвременна литература, която е по-близко до тези ученици и, както се казва, им отваря нови хоризонти, чуват имената на съвременни автори, може пък някой от тях да посегнат и да прочитат и техните книги. В основата на нашата концепция идеята, че преди всичко е комуникацията, общуването и всъщност ученикът учи българския език, за да общува по-пълноценно, а не за да стане филолог. И затова винаги тръгваме от текста, показваме как даденото езиково явление или дадената езикова единица ни помага в комуникацията да изразим нещо. И след това вече по-нататък обясняваме пък от езиковедска гледна точка, че това е, например, страдателен залог или че е сложно съставно изречение с подчинено определително, например. Затова, нали, съм отбелязала, че първо е комуникацията. И на учениците им трябва, т.е. те трябва да учат страдателен залог, за да знаят как могат с тези форми да внесат някакъв нюанс в своето изказване, а не като филолозите да знаят същността, видове, разновидности и произход, да. Така, ето, подбора на текстовете ви казах. Тук два примера съм избрала. Единия в това, което е 13 стилистичен ефект. Всъщност, двата текста са на Милен Русков от Възвишение и по повод на Възвишение, само че втория текст е метатекст по повод на първия, т.е. докато първия от художествената творба, втория обяснява особеностите в изписването на думите и в неспазването на някои от съвременните правила. Самият автор обяснява. Неговата идея е да постигне този особен изказ, негов, създадет от него, който доминира в творбата. А в десния разтвор, който е даден за частите на текста, втория текст е от един съвременен млад автор, Радослав Гизгинджиев. Всъщност, тук трябва да кажа, че той направи, преработи този текст именно за нуждите на нашия учебник. Аз го бях помолила, да, и той го направи. Аз това исках да кажа, че дори има и текстове създавани от самите вас, доколкото аз така познавам и работата. Да. И сме коментирали. И сме взаимодействали още когато се създаваха учебниците след излизането на програмите, така че колеги наистина ще разполагате с едни така оригинални учебници по повод на текстовете, за които доцента Димитрова коментира. Понеже гледам уроци на студенти и днес едната студентка в урок по литература върху градушка в 11 клас и казва, говори там нещо и все пак, какво носи доза позитивизъм? Това е израз, който не е подходящ за работата по литература, за урока по литература.
Добре, ако не възразяваш да продължим в малко едно по-така ускорено темпо, защото времето напредва, пък така сме малко, обещали да, да малко не покажем. да. Само да ги покажем. Тук исках само да покажа, това е от 9-ти клас. Има три текста. Първи е официално делови, втори е от форум. Знаете, много често в Пиза дават напоследък такива текстове, които имитират чат или разговор в някакъв форум. А третия е медиен текст. Тук много интересно е търсена връзката между трите текста за разрешаване на един казус и при работата по проект учениците са поставени в различни ситуации да проучат дали трябва да бъде наказан собственика на пчелина, защото става дума за пчелина и за едно дете там от детската градина, което е ожилено от пчела, дали има вина собственика или не. Другото важно нещо, което отличава нашите урочни статии, че сме се опитали теорията като изведена да е минимум. Тоест повечето от нещата, които са свързани с усвояване на новото учебно съдържание, да минат през упражненията и през конкретни дейности, които извършват учениците. Ето ви сега тази урочна статия за залог на глагола. Ще ми позволиш няколко минутки, защото това е една много трудна категория. Тя е трудна и за филолозите, и за учениците. Каква е идеята тук? Всъщност, двата текста съобщават сходна информация, само че един е дателен залог, другия е възстрадателен залог. И учениците са следващите задачи, които трябва да изпълнят. Там има една таблица, която трябва да попълнят. Трябва сами да узреят, да стигнат до идеята, че всъщност, когато се използват формите за дателен залог, акцента е върху това кой върши действията, докато когато се използват формите за страдателен залог, са по-важни действията. Те са фокуса, те са центъра на вниманието. Но отделните задачи, отделните действия, които ги караме да извършват, трябва да им помогнат да използват това, което вече знаят и да се опитат те сами да открият в кавички, нали? Защото науката го е открила, но те самите да открият за себе си какво е това залог или да усетят най-малкото какво е залог и каква е разликата в звучението на двата текста, макар че са сходни по информация. Така че това е, нали, в нашите учебници, особено до 10-ти клас, много трудно ще намерите страница, която цялата да е само теория, да не кажа, че е невъзможно. Малко повече теория, аз вече казах, сме си позволили в 11-ти и 12-ти клас. Но мисля, че там възрастта и познанията на учениците вече го позволяват. Приложенията на учебниците, пак така от разговорите с учителите, защото аз винаги слушам какво казват учителите, какво им харесва, какво не им харесва в учебниците, защото в крайна сметка това е направено за тях, за да им бъде полезно на тях. Харесват приложенията и харесват това, че те са оформени по различен начин и дават различна информация. Ето тук от различни учебници съм извадила, за да видите в някои от приложенията, първото виждате са новите понятия, термините, които се използват и съответно информацията, какво означават тези понятия. Друга част от приложенията трябва да синтезират, да обобщат това, което вече са учили, защото казахме, те до този етап, особено когато влязат във втори гимназиален етап, вече те много неща са изучили и започват да ги забравят. Някои от приложенията са свързани с допълнителни тестове, върху които да работят. Има приложения, които са свързани с правилата. Това е от учебника за 10-ти клас, едно приложение, което събира различните граматични правила. Знаете, за външно оценяване е добре отново да се припомнят тези правила. Има в 10-ти клас също има в приложенията допълнителни текстове, на които могат да правят резюме, за да тренират тази речева дейност. Ясно е, че учебниците не винаги са достатъчни,
това, което предлагат. Още повече ние имаме и някакви ограничения, пък и то е ясно. Учебника не може да стане прекалено голям, защото няма да е удобен за използване. Та тук на помощ идват помагалата, които сме подготвили, които допълват концепцията, доразширяват, дават допълнителни текстове и задачи. И при тях пак, то даже се личи от наименованието, нали? Прочети, разбери, т.е. това е трениране на уменията за възприемане на текстове. Виждате, тази поредица е до 10 клас. Сега тук само ще покажа набързичко няколко страници от Страници. различни помагала, да. Ето ви, пак има текст, пак има различни видове задачи. Тук вече могат да пишат учениците, затова има оставени редове. Има както комуникативни задачи, има езикови задачи, т.е. да продължат да тренират. Искам малко повече да обърна внимание на помагалото, което е за 10-ти клас, защото там, знаем всички, завършва първи гимназиален етап и предстои външно оценяване. И идеята е на това помагало да помогне на учениците както да отработват това, което се учи в хода на самия 10-ти клас, така и да си припомнят това, което вече са учили и което ще бъде включено в външно оценяване. Колегите знаят, че всъщност външно оценяване проверява дали е постигнат стандарта, а стандарта се прави за етап. Тоест, външно оценяване 10-ти клас проверява какво са научили учениците в този първи гимназиален етап, 8-10 клас. И сега това помагало има три части. Първата част, виждате няколко странички от нея, е свързана с това, което учат по учебна програма в 10-ти клас. Ето ви пак те два източника на информация на първата страничка. След това има за правописни норми, за членуване, за различните граматични норми, различно оформление на задачите. Втората част всъщност им помага да синтезират онова, което са учили до този момент. Ето, аз съм ви показала за функционалните силове една част, не цялата таблица, ето за думата в текста. Всичко, което е научено до този момент, като тук обаче не е само това обобщаване, има и задачи, има езикови задачи към тази обобщена информация. Тоест, не само да си припомнят, но и да тренират. И има една трета част, сега това е пак, нали, за моето разбиране за езиковите норми, третата част всъщност дава допълнителни нюанси, допълнителни случаи на употреба, които са свързани с някои правила, останали малко в страни, а всъщност актуални. И ето тук пренасене на думите на нов ред. Това общо взето никъде не се отработва от 5-ти клас нагоре. Съкръщаване на думи или транслитерация. Много често им се налага в различни формуляри да записват името си с латиница и трябва да знаят, нали, какви са приетите, особено за Ч, Ж, Ш, Х, кои букви трябва да се използват. Особености при обращенията. Обращенията също остават малко в страни. Само в начален етап им казват някои неща и оттам нататък и познайте какво се случва, когато трябва да напишат заявление и трябва да преценят къде да е главна буква, къде да има запетая, да няма и така нататък. И последното, което е 5 за употребата на някои особени букви. Тук става дума за и кратко, и с ударение, за ер малък, кога се пише, защото аз все по-често виждам безумни комбинации за употреба на ер малък и кратко. Така, и показвам Да. още две помагала, които са Дали свързани само с... бих могла да допълня Да. нещо, ако не възразиш, че тези помагала, така разглеждайки тяхното графично оформление, какъв е коментара, който можеш да дадеш? Дали могат да се използват и като тетрадка, като работен лист, не просто, защото разбирането за помагало, нали, е малко Да, по-различно като... те са такъв тип. Аз показах, че
Може да Може се да пише се в пише, тях. Между да. другото, в тези помагала също има синтезиране на информация, което би могло да се окаже много важно сега, когато учениците ще получат безплатни учебници и те трябва да ги върнат в края на годината. И някои от правилата или обобщената информация ще им остане точно в тези помагала. Даже Освен с това, примери и също... отработени упражнения, да. Да, това до някъде развързва или дава възможност на учителите, когато вече няма да си купуват учебниците, да си позволят да им препоръчат отделни помагала, които могат да се ползват. Да, това е много а важно тези... допълнение. Да, а тези помагала, които то е видно, едното е свързано с външно оценяване 10-ти клас, другото е за подготовката за държавен зрелостен изпит и в двете сме включили задачи, свързани както с обучението по български език, така и с обучението по литература, с много допълнителна информация, с указания, специално за нормите, правилото отработване на правилото, другото правило отработване и на това правило, т.е. постъпателното усвояване на отделните норми. Като допълнение на това, което каза Димка, искам да кажа, че всички тези помагала, които представихме за тези от вас, които не ги познават, ще ги намерите в нашия електронен магазин, ще може да ги разгледате през страницата, през възможността прегледай, така че наистина да добиете още представа и разбира се при всеки наш търговски представител в областния град, където ви е необходимо, бихте могли да се здобиете с такъв материал. И докато ти поемеш малко въздух, ако не възразяваш, да споделим екрана, за да отворим и електронните варианти. Да, предложа, да. Да, а пък ти ще следиш и така твоя съдържателен коментар, предполагам, че ще бъде интересен или като допълнение за всичко това, което се вижда. Така да видим тук какво е пред погледа на колегите. Пред погледа на колегите сме отворили една страница с пример от учебника за 8-ми клас. Тук, както виждате, това е така наречения флип формат, колеги. Тук държа да ви обясня няколко неща в чисто технологичен аспект. В момента страницата е отворена, двете страници с всички атрибути, за които вече съдържателно говори Димка, но виждате отдолу и тези електронни ресурси, които биха могли да бъдат в подкрепа на обучението. По тази тема в случай аз няма да навлизам в конкретика, а само ще показвам възможности. И както виждате, тук са позиционирани много и разнообразни видове задачи, които ще допълнят и по дигитален начин усвояване на учебното съдържание, в случай изображение, в случая възможност да се принтира нещо. И тук най-вероятно има някакъв прикачен файл, който аз свалям, за да погледнем и може би ще кажеш няколко думи на, за този... Понеже това е урок за обобщение в 8-ми клас, след като са изучили и залог и вид на глагола, и тук има текст и те имат задача да извадят глаголите от текста и да им определят всички изучени, вече всички изучени граматични категории на глагола. И в края, може би малко да скролнеш надолу, могат, има име на ученика, да, могат да изпратят този файл, когато го попълнят на учителя и вие да ги оцените, ако прецените, че това ви върши работа. Да, и както виждам, има и попълнен пример. Да, това е съвсем така хубав маниер, нали, както са и учебниците по чужд език, вече напоследък като стратегия да има по един попълнен пример, за да имаме верният ориентир. Поне така от дидактическа гледна точка, смятам, че това е изключително полезно като цяло. И както виждате, колеги, пък чисто технологично, да, сваляме този материал многократно, запазваме го, пак го сваляме, запазваме го в папките, можем да го принтираме толкова пъти, колкото ни е необходим. Тези прикачени файлове изобилстват в този род учебници и не само, и по литература, тъй като нали, и двата предмета всъщност преподавате като един общ, но да знаете, че могат да се свалят, могат да се видят. На друг тип задача попадаме тук с допълване, с възможност за моментална проверка. Тук вече, както сами се досещате, общо класна работа, индивидуална работа, всичко, което бихте могли да така стратегически да организирате в своя част,
Друг вид задача, вероятно, това е за... Залог, да променят залога да, на психологичен анализ. Да. Ето нещо ще трябва да кликнем, да намерим като интерактивна игра. По-скоро е в същото време една доста съдържателна задача, както виждам. Но пред вас така са страниците на този учебник и на всяка. Само тук да отбележа, че в самата урочна статия имате 13 упражнения. И отдолу, отдолу има заредени още 5. Още 5. Тъй като сме отворили в този флип формат, който е от пред вас в момента, ще ви помоля така да погледнете и да проследите мишката и кликвайки в бутона, който ще ни отведе в библиотеката, в платформата Easy директно. Бих искала да ви покажа и някои нюанси на селекцията на това как да намирате специално учебниците за гимназиален етап. Така, влизайки в своя профил в Easy, да, когато селектираме гимназиален етап, тук ще откриете всички учебници в 8-ми клас. Ще откриете всички учебници в 8-ми клас и вече така отворихме един от тях. Само да стигна все пак до българския, да не е просто учебник. Да, ето този учебник, нали? Защо кликнах отново тук? За да видите, уважаеми колеги, наистина цялата тази интерактивност, която допълва възприятието и акцента, който аз улових в презентацията на нашия гост лектор в момента, тези усмихнати тинейджърски лица и точно в ситуация на комуникация. Ами така добре звучи като мотивационна платформа, бих казала аз. Вероятно и вие ще го оцените по този начин. И вече в бутонът меню, за който говорих преди малко, ще намерите електронният учебник, това, което бях отворила, електронно четимият учебник, т.е. PDF-а. Тук има речник, виждам, с непознатите термини и вероятно това, което се изисква и по програма вече, доколкото чух от презентацията. И нещо ново от всеки учебник в гимназиален етап, в случая вашият предмет, ще достигате до задачите, които са в нашия тестомат Easy Test. Ние нямаме време в момента да задълбаваме тук, защото напредна, но исках да ви покажа как да подходите, как да си намирате отделни материали. И за да можем още малко да ви информираме по отношение и на 10-ти клас, така вижте огромното богатство. Да, това наистина е начален преговор, но решихме да ви покажем точно тези ресурси отново в подкрепа на многообразието и така подходите, които авторите са предоставили, така че Димка, може ти си на ход. Само някой да отворим. Само някой ще отворим. Да, прочетете текста, изпълнете задачите. Тук имаме ресурса с изобразителен характер, да, като тази картина. И вече следва текста, който ще трябва да се чете и по който ще трябва да се работи, да, който описва тази. Но това е възприятие, нали, картинното, и след това текста е една много хубава идея. Учениците харесват тези учебници, които имат и добро оформление. Да, разбира се, кой не го харесва. На всеки му е по-приятно да работи. Разбира се, съвременното око вече така свиква и търси такива моменти. Mm-hmm. Тук пък ще намерите една задача, в която вече ще работите само с текст, избирайки верни отговори, и още един вариант, в който, нали, ще се отнасяме, но отново налага се да прочетем, да осмислим, да разберем и да подходим към решаване на тези задачи. Между другото, от чисто методически, така организационен аспект, ако бих могла да подскажа, такива задачи могат много да разнообразят учебният час. Вие със сигурност ги използвате и знаете, но всеки един такъв тап, който може да се съедини с друг, може да бъде изпълнен от един ученик, от група ученици, да има състезателен елемент, проверовачен елемент, ако се възложи да се
проследи не от учителя, а от група ученици. Изобщо платформата дава такива възможности. И, да кажем, тук... да, извинявай, че при някои от тези за ресурси отдолу има разгърната работа за, по групи. Една, две, три групи. Да, да, под подсказването. Да. Ето, да, и тук имаме вече, ето е работата по проект като рубрика. Но да подскажем на колегите, че когато отворят учебника по този начин, вие бихте могли да използвате функционалностите и тъй като, нали, като филолози, особено в тези граматически норми, наистина с помощта на писалката, която е вградена в платформата, колеги, бихте могли да надграждате, да подчертавате, да намирате части или изрази, или вече там определени правила да проследявате, като използвате и тази градена писалка, защото е много важно, нали, докато вербализираме, да можем и нещо да илюстрираме в момента, чисто като инструмент. И бялата дъска, която също е активна в момента, и тук, за да не пиша аз с мишката и да звучи абсолютно не така естетично с това с риск да се изложа пред вас, при включването на възможността да се направи такъв текстови бокс, тук вече може да се използва клавиатурата, а този текстови бокс, който сте създали с клавиатурата, е динамичен и подобно на онова упражнение, което преди малко показахме с тапчетата, с отделните думички, вие бихте могли да си създадете свое упражнение тук и да изиграете един нов пример. И то, както виждате, много бързо с помощта на градената бяла дъска като възможност. И има възможност да закривате текстове, също така да скривате тези бутони, ако това притеснява вашите ученици, и така да моделирате по един по-интерактивен начин своята практика в часа. Това като вметка, благодаря, че ме изслуша и мен. Ако имаш нещо тук на разтвора, Димка, да коментираш. Не, аз вече казах, че някои от текстовете или някои от изображенията могат да се използват за допълнителни задачи, за търсене на информация. Или аз прелиствам просто учебника, за да го гледам. Отваряне на дискусии по различни теми. Така че... Да, да. Да. Учебниците са наистина много така приятно оформени, говорят, подсказват, мотивират и наистина си струва да направите върху тях един фокус и прецизен професионален прочит. Ами това е като така от нас, като представяне, даже малко надскочихме на времето. Ще ми позволиш ли да кажа нещо? Естествено! Първо, искам да благодаря на колегите за това, че се включиха, защото за мен това е уважение към нашия труд. Целият екип, който прави учебника, не само съдържанието, но и оформянето на учебниците. За нас е много важно това, че вие оценявате усилията ни, дано да ви помагаме. И искам да пожелая на всички една хубава вечер, да е по-светла, по-топла с тази снимка, направена от мен за край на презентацията. Благодаря. Филолози. Така е, да. Аз мисля, че всичко беше в норма. Приятна вечер и от мен, колеги, и до следващата ни среща.